Световният лидер в прибиращата техника New Holland обнови една от най-предпочитаните си серии – високопроизводителните и надежни комбайни CX. Изцяло новият модел за серията New Holland CX 885 е идеалното решение в диапазона между 400 и 500 конски сили. Вижте повече. Единственият официален представител на New Holland за България, фирма Interagri, представи подобренията и развитието в новата серия CX8. По отношение на цялата серия, фермерите могат да избират между два 5-сламотръсни модела – CX780 и CX790 и 4 6-сламотръсни от CX870 до CX890. Мощностният диапазон на серията започва от 340 конски сили за модела CX780 до 490 конски сили за CX890. Това прави CX890 най-мощният и високопроизводителен конвенционален комбайн в света. Тъй като на най-добрият подхожда лидерство във всичко, 6-сламотръсните модели от серията разполагат с очистваща площ до 6,5 квадратни метра и повишена мощност. Обемът на бункера за новия модел CX885, както и за най-големият модел CX890, е разширен до 12 500 литра с подсигурено разтоварване от 126 литра в секунда. Безупречното качество започва от увършаването. Белег за прецизното увършаване е грижата за всяко зрънце. За ефикасно увършаване комбайните от серията CX8 използват редица революционни системи, повишаващи капацитета и ефективността. Високопроизводителните машини на New Holland разполагат и с най-големия увършаващ барабан в индустрията с диаметър от 750 мм. Това значително намалява начупването на зърното, понижава вибрациите, с което предпазва трансмисията и осигурява достатъчно инерция за перфектна работа при влажни условия или неравномерни култури. Лидери в очистването. Както най-мощните зърнокомбайни, световните рекордьори New Holland CR, така и най-производителните сламотръсни комбайни CX използват патентованата система OptiClean. Тя повишава очистващия капацитет с до 20%, като оптимизира хода на системата и ъглите на разпределение на материала. Системите на успеха. В съвременната техника специализираните системи са това, което отличава добрите машини и повишава тяхната производителност при намалени оперативни и горивни разходи. В това отношение едни от най-емблематичните и уникални за пазара решения са на New Holland. За пръв път в индустрията New Holland позволява на оператора да регулира скоростта на сламотръсите в зависимост от условията на жътва. Този прост избор между 4 настройки повишава производителността с до 10%. Системата OptiFan регулира автоматично скоростта на вентилатора, за да компенсира ефекта на надлъжния наклон на машината при работа. Иновативната система Smart Trax намалява слягането на почвата с до 57%, благодарение на практичната си форма, по-дълга верига и по-голяма стъпка. Системата Smart Trax с окачване TerraGlide сериозно понижава вибрациите и гарантира комфорт дори и по време на дългите часове жътва или транспорт. Опционалната система OptiSpread, монтирана зад сечката, с лекота покрива всички изисквания за ширина на разпръскване. Системата е допълнително усъвършенствана с добавянето на технологията Dual Chop. Безупречен комфорт в работата. Новата кабина Harvest Suit Ultra предложи максимално удобство при работа на оператора. Площта й е повишена до внушителните 3,7 квадратни метра, обвити в 6,3 квадратни метра стъкло, което е с 7% повече в сравнение с предишните модели. Само сега преди бялата жътва не пропускайте горещите цени за налични машини от серията New Holland CX, единствено от Interagri България.